Започваме. Първият въпрос. Събитие, което при определени условия може да се осъществи, но може и да не се осъществи, как наричаме? Елементарно събитие или случайно събитие? 30% са на мнение, че такова събитие наричаме елементарно събитие. А останалите сте на мнение 70%. Тези, които сте посочили отговор случайно събитие. Ваня, здравей. Според мен верният отговор е Б по точка случайно събитие, защото не можем да предвидим дали ще се случи или не, като, например, кога ще вали. Така. Добре, ти даваш направо и пример за случайно събитие. Много правилно, само че в началото те чувахме добре, малко позаглъхна накрая. Така, точно така, правилният отговор в случая е Б по точка. Както каза Ваня, случайно събитие може да бъде, примерно, нали, да завали. Днес не може да завали, може да не завали. Точно така, правилно. Това е верният отговор. Събитие, което при определени условия може да се случи, но може и да не се случи, да се осъществи, се нарича случайно събитие. Втория въпрос. Изходите, при които настъпва дадено събитие, как наричаме? Неблагоприятни изходи или благоприятни изходи? Имаме 27%, които са посочили отговора неблагоприятни изходи. Останалите 73% са на мнение, че изходите, при които настъпва дадено събитие, се наричат благоприятни изходи. Хайде, Александър, да чуем. Според мен тук отговорът е Б, благоприятни изходи. Точно така. Това е верният отговор. А ние въобще за неблагоприятните, нали, не сме го споменавали като термин дори. Ако, нали, кажем, че неблагоприятни са всички останали, които не са благоприятни, нали, може. Но в случая изходите, при които настъпва дадено събитие, се наричат благоприятни изходи. Точно така. Благодаря ти. И трети въпрос. Събитие, което при определени условия винаги се осъществява, се нарича как? Невъзможно събитие или достоверно събитие. Не бързайте, хубаво прочетете въпроса, когато ви е ясно, тогава отговаряйте. Така се надявах да имаме 100% вече тук отговор. Отговор е верно. Така, 5% от вас смятат, че такова събитие наричаме невъзможно. Всички останали са посочили отговор Б, достоверно събитие. Хайде, Амина, заповядай. Здравейте, госпожо. Здравей. Според мен верният отговор е Б, достоверно събитие. Точно така. Събитие, което при определени условия винаги се осъществява, наричаме достоверно събитие. Невъзможно събитие, кое е? Което, нали, не се осъществява. Така. Тоест, при дадените условия никога не се осъществява. Няма да настъпи. Да. Да. Това е невъзможно събитие. По самото наименование се рече. Добре. Продължаваме сега с новите неща, които са свързани с старите, разбира се. Като определението на понятието случайно събитие следва, че при провеждане на един опит не е възможно да се предскаже настъпването на това събитие. Оказва се обаче, че ако се извършат достатъчно голям брой опити, започват да се проявяват някои закономерности на случайно събитие и точно това е ролята на теорията на вероятностите в математическата наука, да изследва тези закономерности. Така че един вид, щом трябва да ги измерва, това значи, че трябва да получаваме някакви стойности на някакви числа. Така че това число, което измерва тези шансове, примерно шанса дадено събитие да се състои, всъщност се нарича вероятност на случайно събитие. Така, и първа задача. Имаме тук, хвърлени са два правилни зара, различно отцветение. Трябва да намерим първо колко са всички изходи от това действие. Това е подобна задача на тази, която вчера разглеждахме. Тук вече обаче си ги виждаме стените на зарчетата, точно така както биха изглеждали. Евентуално. За Б по точка имаме да определим колко са благоприятните изходи да се сбъдне събитието на двата зара се пада еднакъв брой точки. И накрая да определим отношението на броя на благоприятните изходи да се сбъдне това същото събитие към броя на всички възможни изходи от това действие, хвърлянето на два зара. Така, започваме с А по точка, да видим. Знаем всъщност отговора, вчера го дадохме, но да си припомним, и то е видно от самата таблица, колко са всички изходи възможни от това действие. Кой ще ни каже? Хайде, Калуян Иванов. Добре. Колко са всички изходи от това действие? Според мен са 12.
Толкова ли ги виждаш? Значи тук в табличка са дадени, значи това е едното зад червеното са всички възможни стени, нали, които има. Стена с точка 1, с точка 2, 3 точки, 4, 5 и 6. И съответно синьото е същото, нали, казваме, че са това два правилни зара. И тук в табличката вчера писахме 134. сбора от точките, сега ги виждаме точно как са. Едното зарче, ако има навсякъде тук по една точка, тук са възможностите за другото зарче, всички възможни и така. Всъщност сега, колко казваш, че са? 134. Как ги сметна? Еми, не ми е правилна Значи, логика. когато се падне една точка от червеното зарче, виждаме, че като комбинираме с всички възможности, които имаме за синьото зарче, става 6, нали? Да. 6 изхода. След това имаме още 6, когато зарчето, червеното, има 2 точки. Още 6, когато червеното зарче с 3 точки и всички други възможности на синьото зарче са изброени по същия начин, така за 4 точки да се паднат на червеното зарче, 5 точки, 6 точки. Тоест имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 по 6. Нали така? Да. Имаме 6 по 6, което е 36 възможни изхода. И всъщност всеки един от тези възможни изходи, как наричахме? Не знам, аз вчера не бях. Елементарно събитие. Така, добре, Калуян. Значи всеки един от тези възможни изходи наричаме елементарно събитие. Това всъщност беше едната от подточките в първи въпрос днес. Така, добре, да видим за подточка какъв ще е отговора. Колко са благоприятните изходи да се сбъдне събитието на двата зара се пада еднакъв брой точки? Тук в таблицата се вижда, нали? Ето те са даже отбелязани, отцветени са. Да. Когато, на червеното зарче имаме една точка и на синьото също. След това 2 точки, 3 точки, 4, 5, 6. Те са по диагонал, както виждаш, разположени в случая. Колко са? 6. 6, точно така. Значи имаме 6 благоприятни изхода. За събитието на двата зара се пада еднакъв брой точки. Виктор, заповядай, Виктор. Добре, в подточка отношението на броя на благоприятните изходи да се сбъдне това събитие към броя на всички възможни изходи от това действие. Така, значи Какво означава отношението? Какво значи да намерим отношението? Отношение, не знам точно как да го обясня. Как беше отношение? Нали ги учим? Отношение, пропорция. Оттам започнахме. Ето къде ги използваме, нали, след това. Да използваме отношението, например, 2 към 3, 1 към 6. Така. Тоест частното на две числа, нали? Да, частното на две числа. Две величини, да. Добре. В значи, случая отношението на всички на възможните... Имаме на броя на благоприятните изходи към броя на всички възможни. 6 към 36. Така. 6 върху 36. Точно така. Добре. Значи как го записваме? Брой благоприятни изходи. Ще го запиша с дробна черта, нали може? Да. Ние така ги пишем в училище. Към всички възможни изходи, нали? Получаваме 6 към 36. Да. Добре. Можем ли да съкратим? Можем. Можем, става разбира се. 1 върху 6. Така, на 6 съкръщаваме 1 към 6. Получава. Тоест, ето, по този начин се измерва каква е вероятността да се падне, нали, така че броят точки върху двете зарчета да е еднакъв. 1/6. Добре. Да видим тогава и определението. Е точно това. Отношението на броя на благоприятните изходи към броя на всички възможни изходи нарича случайно събитие. Виждаме това, че едно число се получава. В случая бележим с P. Ето тук. Начина, по който написахме, вече обаче имаме P равно на брой благоприятни изходи към броя на всички възможни изходи и може да заместим тези изрази с M и N, където M отново имам брой благоприятни изходи към N броя на всички възможни изходи, за да не пишем всеки път толкова
подробно с думи, ако знаем какво са n по този начин. А може да го срещнете и с други букви обозначено, без значение. Вие знаете, че в числител един вид имаме броя на благоприятните изходи към знаменателя броя на всички възможни изходи. Втора задача, да видим, като използвате таблицата от предходната задача, значи ще се връщаме там. Да погледнем, определете вероятността на случайното събитие. Тук вече директно ще си определяме вероятностите. Да видим, Никола Иванова не сме чули. Никола, здравей! Да видим сега. Да решим подточка с теб, да определим вероятността на случайното събитие, сборът на точките от двата зара да е по-малък от 7. Според Така, ще мен трябва първо какво? Запишем P да равно запишем на... P равно на M върху N. Така, M върху N, където M ще бъде какво? Броя на благоприятните изходи. 7. Така, да е по-малко 7. Сбора на точките от двата зара да е по-малко 7. Нека да погледнем. Всъщност, нали, в самата таблица. Какво имаме? Аз ето така ще... С какъв цвят ще бъде по-видимо. Значи виждаме, че сборът точките да е 7 е ето тук по диагонал. Ето това са възможностите. Нали? Да. Ето така. Значи тях ги изключваме. Един вид тях и всички, които са след тях. 6. Дясно и долу. Значи броим ето тези възможни случаи тук. Нали така? Трябваше сборът да е по-малък от 7. Да. Значи какво броим сега? 1, 2, 3, 4, 5. Имаме тук. След това отдолу 4, 9, После 10, 3. 11, 12, 13, 14, 15 се оказват. Да. Нали така? Добре, значи броя на благоприятните случаи тук е 15, т.е. М. Ще запишем 15 върху Броя на всички възможни случаи 6. колко беше? 36. Нали? 36. 36, да. Всички възможни случаи са 36. Добре, тук можем ли да съкратим? Може да съкратим на 3 първо и отгоре ще стане 5, а отдолу ще стане 12. Така, 12 или получаваме, че 5-12. имаме 5-12. Така. Тук вероятността на това случайно събитие, сбора на точките от двата зара е по-малко от 7, е 5-12. Добре. Подточка. Благодаря ти. Моля. Никол. Видим за подточка. Кой иска да ми помогне да решим? Виждате, че няма нищо сложно. Броим. Съотнасяме и така. Хайде, Тони, заповядай. Здравейте, госпожо. Здравей. Тук сборът на точките на двата зара е по-голям или равен на 2, но по-малък или равен на 12. Така. Да видим сега какво ще ни се получи. Записваме формулата. Така. P е равно на M върху N. В случая М колко ще бъде? В случая M ще бъде благоприятните изходи. Така, те колко са? Значи трябва сбора да е по-голям или равен на 2, по-малък или равен на 12. Да. И кои ще са? Благоприятните изходи ще бъдат... Трябва да сложим чертата на последното, на първото квадратче и на последното, където пише 12, където се получава сбор 12 и на първото, където се получава сбор 2. Добре. Значи, ако хикс е броят, или то всъщност е М, нали? М. Да. Така, трябва да е по-голямо или равно на 2 и по-малко или равно на 12. Да. Тоест, благоприятните изходи май са 36 и, точно така. и всички възможни изходи пак са 36. Тоест, това събитие обхваща всички възможни случаи, всъщност. Точно така. М е 36, колкото е и N. Добре, значи записваме. Тук отношението ще бъде 36 към 36. Това е равно на... Тук може да сравним и това е равно, да съкратим и това е равно на 1. Единица, да. Делим 36 на 36. Получаваме единица. Тоест,
Какво е това събитие? Сборът на точките на двата зара е по-голям ли равен на 2, но по-малък ли равен на 12. Щом като нали, каквито и точки да се паднат, то ще се случи това събитие. Нали така? Каквито и точки да се паднат, то ще се случи, т.е. е Така. възможно или достоверно. Достоверно, точно така. Наричаме го достоверно това събитие. Много правилно. Добре. Не е случайно това събитие, си е достоверно. Но при всеки опит то ще се сбъдва. Добре. Благодаря ти. Андрей. Хайде, Андрей, да чуем. За по точка сборът на точките върху двата зара е 1. Пи е Какво равно имаме на тук? n върху n, което е Пет. равно на Добре. p е равно на n върху n, което е равно на 0 върху 36. Така. Имаме 0 тук заем, така ли? Да. Защо? Ами, защото няма как да имаме сборът от точките да бъде 1. Трябва да е Така. 2 или повече. Точно така. Значи сборът на точките върху двата зара едно е какво събитие? Е невъзможно. Невъзможно събитие. Точно така. Значи броя на благоприятните случаи при него е 0. Много правилно. Имаме си за n36, както обикновено, и това е равно на 0. Нали така? Добре. Значи, както виждате, вероятността на случайното събитие, на достоверното случайно събитие е единица. Вероятността на невъзможното е 0. Така, хайде още една задачка. Може ли вероятността на случайно събитие да бъде по точка отрицателно число? Хайде, Калуян. Може ли вероятността на случайно събитие да бъде отрицателно число или число по-голямо от 1? Аз мисля, че за по-точка Хайде за отрицателно число първо да отговорим. не може. Не може. Защо? Значи, имаме какво? P Събитие, е равно което на... Така. Да си запишем формулата, нали? Да видим. n върху m. Така. Айде, ще го направим цветно този път. Добре, m какво число е? m ще трябва да бъде положително. Така. Да разсъждаваме. Нали? M е броят на благоприятните случаи. Най-малката му стойност каква е? 1. Може ли да бъде 0? На благоприятните изходи, според мен Да не. видим. Тук получихме 0. Значи За може. събитието, да, когато имаме невъзможно събитие, нали, имаме 0 на брой благоприятни случая. Да. Тоест, да. Но това му е най-малката стойност. Нали? Тук говорим за брой. Когато говорим за брой, какви числа използваме? За брой от 1 нагоре. Положително. Може и 0, нали? Да, да и от 0 нагоре. Так, какви числа са това? Цели положителни числа и нулата. Да. Това са какви числа ги наричаме? M принадлежи на кое множество? M принадлежи на... M кое множество беше? На естествените числа. Нали така? Да. Така, добре. А ние знаем, че те са неотрицателните числа. Да. Целите неотрицателни числа, може да се каже. Така, включваме и нулата. Да. Тоест, n какво число е? Ако зависи N... от M, няма как да имаме отрицателно число. Да. N също принадлежи на... също принадлежи. Като изключваме нулата. Нали? Да. Може да се каже, че n принадлежи на целите положителни числа. По-скоро. Нали? Тъй като изключваме нулата, не можем да делим на 0. Добре. Ще запиша ето така в скоби, да знаем защо по този начин означаваме. N трябва да бъде различно от 0 число. Тоест няма как да получим винаги P ще бъде какво число? Положително. По-голямо или равно. Не отрицателно, да речем. Всъщност не е отрицателно число. Може да бъде по-голямо или равно на 0. Добре. Хайде да видим за подточка. Виктор иска да ни каже. Калуян, благодаря ти. Число по-голямо от 1. Да. Как ще определим сега? Ето пак си имаме P. Да, може. Равно M върху N. Нали имаме отношение на две числа? Може Ако трябва да ги по-голямо. сравняваме тези две числа, M и N, по принцип, M е броя на благоприятните случаи, а N е броя на всички възможни случаи. Тоест, M по принцип ще бъде какво число спрямо N? M ще бъде по-голямо. M броя на благоприятните случаи. По-малко, А N по-малко, са всички. Така, по-малко или какво още може да бъде? по-малко.
по-малко или равно? Да, ние видяхме, че при достоверно събитие те са равни тези две числа. Когато събитието е достоверно, видяхме, че броя на благоприятните случаи е равен на броя на всички възможни. Така че, да, m е по-малко или равно на n число. Т.е. когато имаме в случая една обикновена дроб, когато е по-малък числителя, ако си направим числовата ос, къде се изобразяват тези числа? Ако това е 0, това всъщност са обикновени дроби, и то правилни обикновени дроби, нали? Тези Да, те... дроби, при които числителя е по-малко от знаменателя. Къде ги изобразявахме тях? Ами след нулата. След нулата до къде? До... Между 0 и 1. Да. Нали така? Мгм. Тук обаче можем да включим и единицата. Защото когато m е равно на n, получаваме 1. Нали? Имаме ето този Да. интервал. Има. Да, тук. Мгм. Ето така. Нали? Не трябваше да става. Така. Ето тук е заоблен. Тук обаче ето така, защото включваме единицата. Един вид P може да кажем, че принадлежи на интервал от 0 до 1. едно. Включително обаче. Нали? Тук слагаме квадратни скоби. Предна. Да. Така. Значи, какъв е отговора? Отговорът е, че Вероятността на случайно събитие може да е по-голямо число. не може да бъде по-голямо от единица число. Добре, хайде да запишем все пак. Вероятността на случайно събитие не може да бъде число по-голямо от единица. Госпожо? Да. Отговорът на А по точка беше да, нали? Не. Ето. Добре. Ето за P тук получихме, че е по-голямо или равно 0 може да бъде. Нали? Тоест тук, ако трябва да запишем като интервал, имаме какво? P принадлежи интервала от 0, слагаме тук квадратни скоби, от 0 до единица. Нали, така сме го записали всъщност, че е по-голямо или равно на 0, но ние разбрахме, че може да стигне до 1. И всъщност ето това е, което е валидно. Тоест и тук имаме и при нулата може да имаме всъщност квадратните скоби. Да, ето така. Да, ето стигнахме до правилния вариант. Тоест P принадлежи на интервала от 0 до 1, като може да бъде и 0, може да бъде и единица. Казахме 0 е кога? Когато имаме невъзможно събитие. Единица е когато имаме достоверно събитие. Добре. Крайна сметка така. Добре. И ето и тези изводи, които всъщност си направим. Ето тук всъщност този начин е показан този интервал. Вероятността на достоверното събитие е единица. Тук достоверно събитие е означено с гръцката буква омега, голямото. Вероятността на невъзможното събитие е 0. Тук невъзможното събитие, както виждате, е означено с този знак, който имахме за празните множества. И за вероятността на кое да е събитие А е в сила P от А е по-голямо или равно на 0 и по-малко или равно на единица. Всъщност точно така се получава. Добре. Така, четвърта задача. Хвърляме монета върху хоризонтална повърхност. Каква е вероятността на случайното събитие? А под точка. Горната страна на монетата да е гръб. Да се падне гръб. Калина Велкошанова, заповядай. Здравейте. Горната страна на монетата е гръб. Според мен вероятността е значи да си напишем формулата P Така. е равно на P. M върху N. M върху N. Добре. В случая благоприятните изходи са колко? Благоприятните изходи са единица. Един. Да, само един е благоприятният изход. Значи M е единица, а N е колко? N е Всички две. възможни? Два. Две. Точно така. При хвърляне на монета имаме два възможни изхода. И става 1/2, което е 50%. Добре. Да го обърнем в проценти 50%. Да, може да се каже, нали, когато измерваме едно събитие, дали може да се случи или не, някой път говорим за шанс. Какъв шанс има, примерно, да се случи или какво си? Много често чуваме, има нали, вероятност или шанс 50% да е, примерно, да вали утре, или дъжд или сняг, или да бъде слънчево и така. Добре. Много правилно. 1/2. Всъщност как се получават тези 50% от 1/2? Спомняш ли си как едно отношение го превръщаме в проценти? Когато ни е по този начин, с дробно число.
изразено в проценти, ако искаме да го превърнем, какво правим? Еми, Хайде, де. едно Една делено втора имаме. Проценти, значи трябва да умножим по по 100. 100%. Да. И получаваме. Също ето така, процентите са в извън скобите. На втора по 100 и стават проценти. Съкръщаваме на 2. Съкръщаваме 2 с 100 и Така. става 50 и става 50%. Така, и това са 50%, точно така. Това се получава. Когато имаме някакво отношение, вид на обикновена дроб, по този начин превръщаме в проценти. Добре. За БП точка. Благодаря ти, Калина. Никол Иванова дига ръка. Никол. Според мен ще получим същото. Така, добре. Тоест отново имаме какво? Един благоприятен случай. И 2. Всичките ги знаем, че са 2. Точно така. Да. Добре, отново една втора получаваме за ПП точка. Сбора на тези вероятности. Да видим колко ще бъде. Ако имаме P1, P2, то всъщност, както видяхте, за дадено събитие може с голяма латинска буква пак да се значи P. Тук ако е P от събитието А, горната страна на метода да е гръб, тук P от събитието Б, горната страна на метода да е лице, имаме P от А или P за А плюс P за Б ще бъде една втора плюс една втора. Това е равно на колко? Това ще е равно на 1/4. Я виж, хубаво имаш една втора плюс една втора. 2/4. Добре, една втора в десетична дроб колко е? Като проценти? Хайде, или това е все едно, 2 по една втора все едно имаш. Така, добре. И сега, ако съкратим на 2, какво получаваме всъщност? 1. Това е равно на единица. Нали? Това е половин и това е половин. Като съберем 2 половинки, става цялото. 2. Става единица. 2 втори или 1. Нали така? Да. Може и така. Като си ги съберем, стават 2 втори. Пак е единица. Значи сбора на тези вероятности е единица. И всъщност да видим тук какво означава това. Тези две събития се наричат противоположни. Когато сборът от вероятностите им е единица. И това много е ясно. Тук имаме два възможни изхода. Пада се или един или другия. Затова те се наричат противоположни. Добре. Пета задача, да видим, тя е интересна, но понапреднахме с времето и мисля, че няма да можем да довършим или ще оставим за утре, ако урока позволява, или ще ви я дам за домашно, но е хубаво да може да я направим заедно. Така че ще я оставим за утре. Ако искате, сега може да си я снимате и да поразсъждавате, за да може утре по-бързо да я решим. Тото ще трябва да приключваме вече. Пускам ви анкетата да гласувате. Желавам на всички хубава вечер и ще ви очаквам отново утре в 18 часа. Госпожо? Да, Калян. Като за последно си измислих няколко вица. Хайде, давай. Един мъж пита, колко е найема на този прекрасен апартамент? И този срещу него. Ама господине, това е магазин за алкохол. Добре. И още един. Ако вместо за вирус ни тестваха за простотия, тогава щяха да осъзнаят какво е пандемия. Ех. Не дай така. Друг има ли? Има още два. Добре, слушам. Един доктор пита, колко чаши ракети пиете на ден? И мъжа, доктор, аз съм алкохолик, не съм счетоводител. Така, добре. Скъпи, имам пеперуди в стомаха. Подявам, ти всичко ядеш. Добре. Добре, Калян, разсмяваме. Благодаря ти.